От 25 януари област Варна е в грипна епидемия и специалистите от регионалната здравна инспекция разпореждат временни ограничителни мерки. По последни данни заболеваемостта е 213 на 10 000 души. Достигнали сме пика в Варна и областта за обявяване на грипна епидемия и вземаме противоепидемични мерки, първо към болници, извън болнична помощ. Също се отнася за старческите домове, за хосписите, за всички заведения от социален тип, от резидентен тип. Забранява се там свиждането, носенето на маски е задължително. Забраняват се имунизации, спират се имунизациите и реимунизациите, профилактичните прегледи. В детските ясли, градини и училищата занятията продължават при специални мерки. Има засилен. Филтър сутрин при приемането, с мерене на температура, с честата дезинфекция на подове и повърхности два-три пъти дневно, проветрени на стаите. И родителите не могат да влизат в градините, да входа предават децата. В училищата някакви по-различни мерки? В училищата за сега те не, не са достигнали още процента а, на заболеваемост достатъчен за за да учениците да бъдат в подомовете си разпуснати, те ще учат присъствено. Процента при тях е около 18-20% отсъстващи. Какво може да направим за ограничаване на риска? Като първа мярка специалистите посочват поставянето на противогрипна вакцина. За нея обаче вече е късно. Остава носенето на маска в закрити пространства и спазване на стриктна хигиена. Предупреждението. Да не се използват антибиотици и Антибиотиците вече, ако е необходимо, да бъдат назначени от лекар. Това е препоръката ми. Как се доказва това, че си болен от грип? Ами, обикновено се доказва с тестове. Хубаво е, има в аптеките, всеки може сам да си направи тест и най-точно е в лабораториите, които, разбира се, при наличието на грип, те ни изпращат бързи известия на нас, за да знаем и да ги отбележим като нарастваща заболяемост. Въведените мерки ще продължат до 31 януари. В зависимост от развитието на грипната епидемия, те могат да бъдат допълвани, а периода на тяхното действие удължен.